jsme připraveni na zápas. Tak samozřejmě, že teďka ty zápasy budou zkouškou pro celý ústup, protože se vlastně potkáme s těma nejlepšíma ústupama v Bulharsku. Takže začínáme z Berové, který určitě prokázalo svoje kvalitu v základní části soutěže. За почет мачовете, които ще бъдат сериозен тест за нашия отбор, така сериозни проверки с отборите от топ 6. Започваме тези мачове с Берое, отбор, който показа добри игри и през целия сезон и от началото на новата кампания. Я вържим тому, че то мисло прокаже свои квалиту и че ти запаси с тематичкима слопежама злана. Но аз мисля, че нашия отбор ще покаже качеството си и силата си в тези мачове и мисля, че ще успеем да ги изиграем добре и да ги спечелим. Срещу Ботев в миналата неделя в играта на Лудогорец се забеляза сериозно подобрение в сравнение с оказаното на Шлава. Какво се дължи това? Так, аз мисля, че рапидният раздел бил в наши офензиве. Ми сме много бит рачу в уточна фази, а ми сме таки спусту шанси. Samozřejmě, že ten zápas byl dramatický, protože jsme vlastně rozhodli až v poslední minutě, ale přesto si myslím, že ta naše útočná fáze měla svoje parametry, které bychom chtěli mít. Rozbíjí se vaše seriózní rozdíly. Rozdíly tady jde hlavně o ofenzivní plán, kde to za този матч с Ботев, за разлика от този с Сарда, създадохме много положения, бяхме много активни, имахме повече хора в предни позиции. Много чисти положения създадохме. Единственото, което е, че просто така матчът беше драматичен до самия край и спечелихме чак в края. Но за наша радост успяхме все пак да победим. Имате ли кадрови проблеми? Так, затем вообще единственный такой там большой проблем е проблем Пламена, který je dlouhodobě zraněný a zbytek hráčů, někteří ještě velmi uleví a uvidíme, jak budou dneska na tréninku vypadat, ale jinak si nemyslím, že by to bylo rozhodující. Единственият така по-сериозен проблем е с дългата контузия на Пламен Илиев. Той се възстановява в момента, започна леки тренировки. Другите играчи са така здрави, има някои от тях така с леки проблеми, които днеска в тренировката и след тренировката ще установим тяхното състояние моментно. И мисля, че ще бъдат готови все пак от тези за двубоя с Берое. Лудогорец води 12 точки. Без кръга преди края. Този факт прави ли по-спокойно края на сезона? Так аз мислим, че Лудогорец има ти най-висши амбиции а е добре, че имаме над 12 бодов. Мисля, че на фона на това, че Лудогорец винаги имат най-високите амбиции в първенството. Това все пак не ни дава спокойствие, но просто ни дава прави щастливи, че имаме 12 точки повече от останалите. 12 точки водиме. Ами виме, че нас чека 5 тежки запасу, а потребуваме урад са най-вице бодво, а на духа ми се нам то подържи. Но ни чакат все пак 5 тежки матча, в които трябва да спечелим максимум брой точки. Така че мисля, че ще успеем да се представим добре и да спечелим всички от тях. Преди няколко дни УЕФА обяви новия формат на двата евроломера този сезон и за следващия. Лудогорец трябва да изиграе три квалификационни кръга в европейските клубни турнири с по един марш. Как бихте коментирали това ново правило? Так целкове вообще этот коронавирус овлинял как завер соутежи, так вообще и предкола. Пандемията от коронавирус промени и първенствата, и условията, и абсолютно смени футболния живот, така да се каже. А самозреме, то, че плати в Буларска лиза, то плати самозреме и в тих квалификачних европских запасах. Но както в мачовете в българската първа лига, това ще важи и за мачовете в Европа. Ми просто хцеме играт скупину, а ми ти запаси мусиме звалнат. Просто искам да влезем в групите и така, че и тези европейски матчове, които ни предстоят, ние просто трябва да играем добре и да ги спечелим. Самозреме, тим че заради на полове е да трошку иначе. Но сега в един матч, това малко, тия матчове ще бъдат малко по-различни, откакто от двобоите, които са в два матча и с реванш. О том се можна бъде тактизовата, о том и вийц можна та хра буде заимавější про диваки.
но все пак в един матч, който се решава, ако отбор продължава напред, това ще е така и за нас сериозна работа за тренерския щаб, но и за, за зрителите, за феновете по стадион, ще бъде доста интересно. По-добре или по-лошо ще бъде за Лудогорец? Това правило. Лепше не го лепше не го хорше по правилно. Залежи, залежи, се да ме рад дома на повенку, ale, ale to nechme, nechme když tak až na losu a uvidíme, jak, jak to bude vypadat. Не може да кажем, зависи дали ще играем вкъщи или навън, но все пак за сега нека да, да оставяме, да изчакаме и жребия, какво ще покаже и оттам нататък ще мислим за напред. Не правда, че аз и Виоро бъдем и там ще бъде го играт на домашни матчи. Мисля, че все пак така предимство ще има отбора, който ще играе, ще бъде домакин в тия матч. Благодаря ви. Мерси.